Здравейте, имам си поличка. Поличка. И айде да снимаме клипа, че ми мраз. Бе, ще питам да си направя котка. Как се взима котка, бе? Ей, помях. А, котка, какво е да война? А, е, това мога си го питам. Да. Чичи. Папагали. Това даже е папагава, не птица. Я флайна. Изяда го ми. Опа, дожди. Идвай. Вампчинс. О да. А, как виж? Как духто са мръната пана. Мартин. Бърц. Бърц. Ми. Бърт ми. Бърц. Или... English bird. Ready. Westward. А, добре. Надели, какво е ти? Давай да се гледи. А, като падна от високо, не ми взимам. Да, не взем, бе. Yes. Това е страхотно. И доста бавно. Ама е страхотно. Гли, си ще го забия в здравото, няма да му станеш. Идеально, виж не бъстам. Уйство. Бам, бам. Стига, бе. Това беше ужасно. На тото тропически остров. Танцонките на хузози почивам аз. Задавам въпроси. Това пила ми пречи на главата. Лесуарт, дедът е в камфащ. Коч, идвай тук. Ще го трепиш? Нема, бе, я преди благодарих ли виска. Сега се дърпвате и ще го туриме за задушен. Да е бъгнах в кучка. Направим за задушен да си. Че това го бъгнах в кучка. Зак! Зак. Седа. Зак. Топа питола на главата. Чупа го и бъзвам. Дирека в бъзда. Успусна го, аз съм. Точно сега не ми е нужда. Това е края. Не е края, бе. И това е краят нашият възглавничен клип. Кога има възглавничен клип, бе. У мен. Я ти викам просто. И това е краят на нашия ден, ми трябваше много ден да ми господа. Надявам се видеят да ви е харесал. Абе... И се абонирайте. Не го си чето. Лидяви се. Момент. Мъджи по принцип не ли. Е, не знам, ата се лигай, нали? Да, бе. Е, не бе. Кога се лигава на клип, бе. Е, да, има два случая. Два. Три, ае. И още 2 нули, 3 айто. Не! 3 нули, колко 3 зачи. Спортивен. Тухла. Получих тухла. Тухла. Беше. Това е тупла. Тупла. А далеко козунак. Ей, към и два. Кой е козунак? А. Си туриш си. Зелесо. Не се усвежи къстил козоначения. Я така раз да бузайде. О, четвърно. О. Мяу. Мяу. Какво бе? Знам, бе, а, кажи ми, кажи някакъв път, който мога да си помогна. Измисли нещо, кога е напълно. Еми, направо трябва да имаш месо. Те е да имаш такова. Трябва да имам храна от магазина. Пет котешки хапки, моля. Или в танца. Одеш го в танца, бе, бе, на прилиши. По-скоро ти да пусти. Искаш да го изтирам това, че? Деле. Ай го. Ще игра на пейнтбол с това. Зеля някой ще падна на земята като...
А да, скоро мисля, че ще правим Animation 5M Add the Prequel, нали, ако сте гледали, Add the Prequel на FNAF анимацията. Pi Animations е направила тази анимация. Ще направим, мисля, на Minecraft, нали, преведохме го на български, ще го има на български. Сам че тя другият ми бъдвече да дойде към, да, към вас, да може той да е, да е друг от говорителите, че от вас може да е. Ама, нали имаш Skype, откъде говориме ние? Еми и от таблет ще го сложиш до компютъра. Ми не е бе, лагат. Това е истина, може опиш. Не може, не може. Мисков му бъгав. А от них, тук на баня, Майнкрафт не е това. Не трябва от Java. Не му трябва, не му от Java. Излизам го гледаш. Това ли сме сигурни? Да, точно на баня, но е по-хубаво в интернет. А, това. Това си правя глина, ама не си правя такова, де. Хана. Той е заяв, Той е заяв, колко ли мясо ще ми даде. За много в мясото. Това е продукт на мясото, кибернети. Кибер... Кибер-кубети. Кибер-кубети. Кубети. Колко още ми остатък? Ето си че 15 минути, а не 10. Къв шнохел. Горе на газо. Неко си минал отгоре и какво е минал? Ето това сега се е закопавал в земята. Какво ти си чуне като хоне? Не, че наистина е по принцип трудно да се... Диво посади, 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 посади. Това пърса е, това беше ме е коч. Кочела е това. Има иначе тук вен кочва. Кот. Я! Кулите ма, кулите ма, кулите ма. Кулите ма. Е, това не дава гудиш. Така да бъди бе. Измя. Аба. Кот ти даде змя. А, тако яйце змя, не съм пап потом. Бале. С ние комуникираме. Давай, това може да това? Не може. И какво ти става? Аааа! В принцип би трябвало да ти пускал това, но не знам. Ее, това ще ти ставам слаб. Нека да ми пускай това, че ли че е ли? Ти глупиш и сгубиш. Тига, бе. Дава един клип. Но, но, декато направил доктор. Доктор Хипотес. Нека да ми какво печелиш. Е, след това как да го пазва това яйце? Трябва да седна в него ли куба? Но пише keep watch, пази. Keep watch не значи да седнеш на него. Това може една да. Тига, бе! Добре, да. Товар да излази в банка, да не ти е влезла вътре да те убак. А. Спутет. Сетават. Не. Събдеш да не го. Друго на легот. Може да му напарам гнезло лега. Ти се ек хатчик сумки почта. Да хатчик. Бил да не си фаре. Може да загуби пиш. Да. Не. Момент, не иска го туриш от банк, съм да е слънце. Ще да взема още и такова. Това хайт, но означава ли скрит? Да. Скрит. Скри се, хайде. А тук ми излиза нещо като с кожа. На едно кожата пише скин. Още малко и свършва клипът. Ще го настапа тази кожа, ще го настапа. И това беше от нашия клип. Да, това беше от нашия клип. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се на нашия канал. Новият също. Стари. Да, стари я вече не го използвам. Надявам се да вдъхновим на едно красиво клипа. Скоро и сега. Аз сме да. До скоро.